Благодаря ви, че сте тук. Това вече го казах. Между другото, не очаквах, че сте толкова много, наистина, съвсем от сърце. Както се казва, в някои вицове ще победим, нали? Но... има още надежда, както се казва в други. Добре. Ще чета текст на Йоана Мирчева. Окей. Текста се казва «Слепи срещи». Така... Може би не съм бил на среща от около 8 години. Бившата ми по паспорт беше резидент на град Мерич Лери и имаше крайно избирателна шизофрения. Да не кажем, че я проявяваше само към мен. Толкова отдавна сме се сваляли с нея, че още бях актуален израза, че всъщност още беше актуален, извинявайте, изразът, забих я на купонче. За нея, може би, забърсал го на парти. Но всъщност никой не говори така по дяволите. Никой не казва и по дяволите мамка му. И мамка му не се използва да го еба, но както и да е. На... Йоана Евала, как така? Накратко, продължиме с текста, че ужас. Накратко, така наречената ми връзка беше безкрайен повтарящ се цикъл от предложения за брак, заблахи за убийство, гневен секс и плач. Омагьосен кръг за двама, в който си сляп за истината, в дълбока заблуда, че тя всъщност е нормална. Крещението ѝ ми се струваше страст, цупенето ми се струваше сладко, а дебилните ѝ представи за живота една по-различна гледна точка. Тя бе безсмъртно предана фенка на Боб Дилан, обличаше се като примадона от 60-те години, пушеше като комин, пиеше като смок, излагаше се, излагаше ме, истеризираше, но беше толкова перверзна и освободена, че бях като зависим от нея. Вбесяваше ме всичко, което прави и казва, но без нея бях в абстиненция. И я обичах. В един момент реших, че живея живота на Фицджералд, не много кадърен писател за жена, която е в лудницата. Моята не беше там, но беше за там. Историята приключи много грозно. Бях опрекнат във всички смъртни грехове, които по нейни изчисления са между 45 и 68. Също така, дори да умре на 102, пак аз щях да съм отговорен за кончината й. По-интересното е, че някакси госпожица Мери Члери ме убеди, че нищо не разбирам от жени и съм пълен наивник. Дори не осъзнавах, че съм го взел навътре, докато в един прекрасен ден не се събудих с невероятната, но напълно реална представа, че не съм бил с жена от 6 месеца. Отвратих се не толкова от това, а от чак сега осъзнатите факти, че гледам булката беглец, наистина любов и... и мръсни танци. Хванах се да чета списание Блясък, да си стоя вкъщи, да си сменям настроенията и бях запитан дали не съм в цикъл. Защо тези, които зарязват, са винаги тези, които остават по-дълго сами. На бас, че Мери Члери в момента го измерва на някой Валери, а последните цици, които аз видях, бяха на Холи Бери в Блясък, естествено. Не страдам за нея, честно. Просто си правя кавър на мизери. Държа се сам в плен. Тази жена напълно ме е повредила. Изключително притеснен принуждавам приятели да ме уредят с нещо, защото вече се виждах как гледам телевизионно шоу за фризури на кучета. И пичовете действат със скоростта на светлината, което доказва колко са били загрижени. Имам цели 3 срещи. Има и светлина в тунела. Така, петък. Среща номер 1. Биби, на 28, но изглежда на 22. И мисли като 16 годишни. На челото ѝ е изидано, че иска да се омъжи за този, който ѝ предложи. В някакъв приятен бар сме, но тя е кисела. От онези романтичните, които искат по-изискано място и по-сериозно отношение, но Биби е секси. Говорим и за изсичането на горите, аз и гледам краката. Не, че не съм за екологията, но жените ги слагат тия дрехи с умисъл. Малко съм разсеян и тя го усеща. Доста е приказлива, опитва се да е забавна, постоянно ми пипа ръката, докато обяснява нещо и се смее шумно. Нещо ми е скучно, но пък се старая. В по-голямата част от времето изглеждам като сцена от красив ум, много напреглед и замислен върху нещата, които ми казва. Изчислявам, че ми се яде дюнер малко по-късно. Така, изпращам я до таксито и вече съм много гладен. Тя ме гледа едно такова продължително. Аз си предлагам да ядем дюнери. Тя си тръгва. После на пълен стомах осъзнавам, че Биби хич не иска да се омъжва за мен и че сериозните теми, за които говореше, маскират съвсем неангажиращите и забавни планове за вечерта. И аз прецаках нещата. Тотално явно съм извън форма, щом не мога да разкодирам онзи поглед в жените, значи наживо далеч не е толкова продължителен, като в наистина любов. Събота. Среща номер 2. Нели, на 24.
Взел съм си бележка от снощи и сме в ресторант. Много съм готин, се носи сакенце. Ама се чуди защо Нели гледа все едно излязло от Шоушенк и те първо се социализира. Решавам, че е просто притеснителна, но тя обръща две бързи водки. Това са любим тип жени с двете водки, но как да е. Решавам, че е просто притеснителна, Йоана, извинявай. Тя обръща две бързи водки, споделяме, че има 13 пирсинга и ми предлага да се махаме от тук. Разбрах, че може да съм сбъркал мястото, но не и жената. Нели изглежда забавна, има красива усмивка, мисля си къде са пирсите ги и съм се настроил за приключение. Готов съм да ритам кофе и да се изпикая на публично място, да крещя на непознати, да се забия в някой клуб и да слушам дед метал групи, да пея текстове, които не чувам, не разбирам, да мириша на нощта и на потните и приятели, които ще танцуват до мен. Но аз ги харесвам, защото харесвам нея. Нели, бейби, мириша на революция. И секс. Но не. Гледахме късна прожекция на Хобит. Харесва фентази момичето понякога и не пускала на първа среща. Никога! Ох, много хубаво. Така, неделя, среща номер 3. Таня на 36, аз с махмурлук. Явно не разбирам от барови ресторанти, оставил си ми тя да избере мястото. Избрало го е, стиха музика, малък Джеймисън, добре се е справила. Текста не съм го писал аз, но Джеймисън са домакини също индиректно, така че няма е, моля ви. Та. Ако... Ми ще станахме корпоративни, добре, продължавам. Ако Таня беше първата ми среща, това щеше да е мястото за следващите две. Жените явно добре водят инициативата, на Таня и хареса, че е по-голяма от мен. Възбужда я фактът, че съм емоционална развалина. Поправя ми грешките в изказа, дава ми съвети, пада си да е закрилница и ме закрилишен тази нощ няколко пъти. В Таня има някаква особена харизма, сякаш бях готов да бъда каквото ми каже да бъда. Чувствах се като вудо кукла и когато си тръгна, знаех, че няма да се видим никога повече, защото пряко и преносно ми взе душата. Не знам, може би прекалено много анализирам. Пълен провал съм в срещите, но знам, че хората никога не са това, което изглеждат, заради този, който стои срещу тях, защото той очаква да види нещо, което го няма, или пък да търси отражение на себе си. Това, че носиш голямо деколте, не значи, че ще спиш всеки срещна. Това, че си целия в татуировки, не означава, че си бунтовник с някаква кауза. Това, че говориш за сложни неща, не означава, че ги разбираш. Това, че се смееш, не доказва, че се забавляваш. Това, че гледаш, не значи, че виждаш. Това, че ходя на срещи, не означава, че не искам просто да бъда за малко сам. С цялата тежест на социалните етикети на колко си години и какво е трябвало да си направил до сега или в последните 6 месеца, важното е да съм това, което аз искам да бъда, а не това, което се очаква. Който го трябва, ще го види. Не, който го трябва, няма такъв израз български, извинявам се. Който трябва, ще го види и ще ме види. Разказвам всичко това на колежки в работата. Те са развълнувани, казват, че съм много сладък и познават точния човек за мен. Съгласявам се, естествено, на още един опит. Среща номер 4. Андрей на 32. Виждам Андрей. Той ми казва здрасти. Срещата приключи. Прибрах се вкъщи и гледах Умирай трудно. И четирите части. Това беше текста на Йоана Мирчева.